Удивителният подводен свят на Канарските острови се пренесе във Варна. Там беше представена изложба от 55 фотографии, направени от двама българи край Тенерифе. Ето как се снима в дълбините на Атлантическия океан. Фотографиите на Пламена и Юлиан са направени за 8 месеца. Двамата прекарват под водата повече от 40 часа, понякога в рискова обстановка, сред обитатели като морския скат, срещата с който може да има фатални последици за човек. Могат да те наранят без те да искат. Затова трябва да си абсолютно посветен на идеята, абсолютно внимателен във всяко едно действие, което правиш. Резултатът е тези уникални фотографии, за които трудно може да се предположи, че са снимани в дълбините на океана. Моделът е завързан с тежест за дъното и двама осигуряващи водолаза и дават въздух, докато тя се намести. След това тя, когато е готова, казва да, с знак, показва, че е готова с окей. 33 метра. Толкова е дълбочината, на която е направена тази фотография. Жена коленичи пред потопената статуя на Дева Мария с младенеца, символ на Тенерифе. В този случай сесията беше направена само за 14 минути, иначе реално се влиза в декомпресия, която е абсолютно забранена. Всичко това изисква огромна подготовка. Моделът е инструктор по гмуркане с специален грим и невидими лещи, позволяващи и да гледа под водата. Костенурките, които също по същия начин трябва да бъдат така предразположени, да дойдат до тебе, да им дадеш маничко парченце риба или костенурката, модела, въздуха, дълбочината и така нататък, тези неща трябва да се съобразяват. За BTV новините от Варна, Йордан Флотев.